върви. Това те бърка и ти бъде. Къде ни спре втори път спира то лифт. Нещо точно над главите на хората. И ушким няма много хора на кабинката, пък гледай тук какво става. Тия всички хора са извозени. Ама това е... Да, това просто е удоволствие да дойдеш и направо да се редиш и да се качваш на лифт. Иначе, Да. когато си беше само он най-стария, който си беше там бавния, едно време само с него се качвахме. Чакаш по един час там на опашката, за да се качиш. И то направиш 3 спускания, 4 и толкова ни е било кеф. Как вика тия? Е така малко на скоростице. То на скорост се завива. Ти не можеш да завиеш татко, ако не си набрал малко скорост. Колко и да натискаш раото. Рао само когато завиваш. Не да се пускаш на рао, да те болят крака. То има едно, наричат го облегчаване. След завоя с рао и като прибереш, веднага се изправяш. За да не ти стоят под напрежение краката постоянно. Той нещо ицето назад се е навел. Напред клякаш и се навеждаш. Ти оня път караше по-хубаво, бе. Нищо да е, и сега има време. Но тук има повече сняг в сравнение с Рила. Рила е... Има горе на плацата, има 2 метра, има поне. Да, видях. Гледам там клека Скрит изцяла. клек. Та е много хубава писта, гледай. И са много добре подравнени. Спокойно мога да караш бързо, без да се притесняваш изобщо. На Борове с Братко да ги поддържат. Нещо подобно. И така. Как няма да го поддържат, нали? Това... Не го поддържат. Цената на картата е същата. Верно ли? Същата? 50 лева. Верно. Верно. Тук добрин ще е 25 лева. Само дето ските са малко по-ефтини и по-гардерал. 25 лева, ама са и по-стари. Тия са нови ски, тия са от една година. Не тия, другите. Ама и тия подменят през 2 години и подменят. Това са хубави ски. Да, бе, тия са много хубави. Между другото тежки, ама някак си се чувствам доста по-устойчиво в сравнение с уния последните дет карах. Отпред са много широки. Отпред са широки, това... Не знам, за сега не изглежда добре. Е, там може да фанем по левия ръкав. Ние тук минавахме ли? Не. Там минахме по другата писта. Тук не гласим. А ние от тук сме се спускали, де? Тук доста може да се зацелиш. И тук е равно, няма много да се притесняваш. Боровец има едни такива много стръмни участъци и след него още по-стръмно. И свършва с много малко такова равно. И рискувано да пуснеш ските. Много се осекли гората тук, гледай какво става. Тази зона просто... Не, ще е тук писти. си беше такава. Трябва ли да има чак чак толкова? Тук пада лавина и това е лавина. Това вдясно. И тия горе карат сноубордистите. Ние откъде минахме с оня лифт? Някъде по-вдясно ли минахме? На това Ваир отгоре. На Ваир отгоре. Ние там карат под тази лавина и леки пъти, тук ги зарине. Тук по това. Те отгоре се пускат. Там платото, нали, където ни свали лифта и така диагонално, където минахме, оттам надолу това е лавина. Така е интересно. И гледай, никакъв вятър не духа. Невероятно време. Аз карам без шапка. Не знам дали да не си сложа. Аз съм че началото ми дух. Ето, така как няма ти дух при тия скорости. Не сме, има още. Има още. Взема му се обада на нашия човек да го проверя как е. Ще да го проверя. Как се справя. Може да ти дигне, ако е. Но тук може да се дигне. Добре може. Но влековете са долу, това влекчето на... Дали ще ми дигне.
Може да идеш при оне батко да го гледаш как кара. Иски тук. Ми те да ти махтам. Долу на Бандаришка поляна, бе. Добре, ай. Сега да слезнем до там. Ще слезнем от тук. Добре. Ще спуснем до там. Добре. Ще го видим, нето викаш наши човек. Ще го оставим децата там да карат, а ние оттам директно Добре. с другия лифт може да се качим пак горе. Опустиме малко по-бързо. Ние там вече ще На върха. Добре. Така. Може да стига до Европа до 6 часа. На връщане предполагам, че няма да искате да се качваме на лифт. Това ще си пуснем докато скипят чак до долу. Само че накрая ще е водичка и трябва да боцкаме много тъй. Ще измориме. Айде, айде. Но ще слезнем. М. Ще гоним всеки. Пак спре. Не, тия по за 30 път вече не спира. Защо така? Нещо не е направено както трябва. Как не може да слезне хубаво. Как напича страхотно. И тази тишина. Погледни там колко такова. Леко отгоре. Откъде от покрив? Скивай. И задрастил. Да. Цялата тераса. Ама не му бе, фотоапарата ми е в раницата. Това ще виждаме. Супер. Леко е. Целият етаж. Така. Това види. Ох, чакай малко. Я не мога, я се... Спокойно. Дигаме ли? Айде. Спокойно има време за всичко. Не бързай сега. Като завие тогава. Се, издържа, бе. Ето сега отиваме към Бъндаришка поляна. Пещерите. Его татко ти клел. А такова хрена? Айде, тръгваме ли? Давай след татко ти. Айде, Гош, давай. Давай напред, стекваме. Аз искам да видя какво е това. Е, това показва колко е дебел снега. Като сравняваш. Айде, Ице! Не нагоре, надолу продължаваме. На къде? Айде малко по-бързо.
Така напред се навежда ви. Повече напред. Внимавай. Давай, давай, давай. Давай надолу. А, така. Давай, Гоше, по-бързо. Давай, Мите, показвай на къде. Ох. А? Айде така.